Здравейте хора, днес ще играем Grow a Garden с Гошо. Правихме giveaway с него преди една година. Сега ще играем на Grow a Garden в Roblox. Only видеото. Ето ми е моята градина, много е зле. Вижте му неговата е много по-добра. Ето е там. Виждате, сега ще видим какви сидове има. Я да видим. И разбира се, нищо интересно. Както винаги. Така сега не знам какво да правя. Аре, какво ще правим? С кой трябва? Я е за трейден става. Аре, къде стрелям? В това гара ли трейди? Добре. Аре, къде то си? За мен добър ли? Слаб трейд ли прави? Я? Аре, къде? То няма никой, бе. О, си чопа са такова. Я да ни всяко има. Нищо, брат. Йес! Нищо, мачка и... Нищо няма, брат. Някаква диня. Само диня и баси. Не ми трябват на мене дини, бе. То ще трейда с него. Чай да взема един тикет само. Само да взема един тикет. Трейд тикет. Аз съм... тука... ядем сега. Чакай малко да правя. Аре бе, няма си спринкари, бе. Май ще взем трейден тикет. Оп! Аре бе! Аре бе! Ау! Брат! Аре бе! Ау! Тикетче! Не става. Пак ще пробвам. Аре бе, брат! Стига бе! Да кому става? О! Тук има някакво нещо магнифики глас. Аз го купих трейдинг тикета. Сега да отидем. Приема да трейдим с него. То дава ли нещо? Педик. Педик бе. Педик. Където с трейдинг тикет? Това лев на него, бе. Мазикаш се с много. Я да трейдинг с него. Чакай, приятел. Приятел. Аре, момче. Аре, бе. Добре. Дай сега. Black Bunny. Као. Брат, защо ми даш само някакви... Чикен зомби, брат. Аз ти давам Legendary крава. О, раптора! Супер, брат. Аз му давам кравата, по-добро кравата. Митик, брат, майко, прием. Ще го бере той. Аз не мога да ме видим. Айде да видим се. Аре, ако става, бе. Айде, давай. И да, брат, както и винаги няма да... Защото аз нямам петове. Гледам кой има сидовете. Ще има нови сидове след малко. О, какво става? Ето го. Опса Георги. Ето го, това е... Не го дай. Дай го това яйце. Мерси за яйцето. Опа, още има яйце, супер. Малко пари разпечелим. Утре адми на билда. Виждате. Утре в Grow a Garden в 5 часа. Защото всичко ще е отворено в сидовете. И не само в сидовете. Как ми е Garden? Пишете в коментарите. Добре ли е? Който гледа това видео да се абонира за канала и да лайкне този клип.
Ако искате, се абонирайте. Не ви задължавам. Лайкнете този клип. Абонирайте се с камбанката, за да ви излиза, когато качвам следващото видео. Никой няма ти гледа тук. Бъгне ми хора. Отивам да вземам нови козметик работи. Чай да видя 5 дега как е. Как е 5 дега? Къде е то 5 дега? Копе? What are you doing? Гощам. В 3 часа ли има още до... Верно ли? Музиката с мен е громка. Ярим сега 5 с някакви нови лъчки. Маля. Шоу дек, защото ярим сега. Нищо. Нищо. Буквално нищо. Нищо, човек. Нищо. Искам бъкек. Варам съм митика лек, който не е зле, нали? Я да сложим един 5 mutation. Слагам Black Bunny и ще го мутейтвам. Трябва да стане на 50 години, бе. Чакай, приятел, чакай. Ще остави. Чакай, приятел. Приятел. Аре бе, приеми бе. По-бърно нещо. Хора, аре бе. Аре бе, човек. Моля се. Молявам те. Що смени той, бе? Ако смени Гарден, бе. Нямам тук някакви работи. Нямам ти човек. Някак си да видиш, няма нищо. Козметици, всякакви козметици. Какво чаш? Получаш? Не. Тук. Не. Так шугар апо. Я искам шугар апо. Марта, не жру. Нищо в Roblox. Айде сега ще играем нещо друго в Roblox, ще няма нищо. Грова Гарланд. Буквално няма нищо. Някакви работи има, няма нищо, разбира се, и левкаме. Левкам, сега ще играем нещо друго. Ко ще играем? Гледайте, ко съм играл. Стила Спонжбоб. Ко да играем? Пишете в... Пишете в коментарите какво е следващото видео. Пишете в коментарите какво ще е следващото видео. Утре ще направя влог, може би. Да направи влог, пишете в коментарите. Добре, кой ти? Аре, кой иска ти да играем? Аре, ингейм. Не. Да. Тогава Please не. Няма точно. Вижте ми якия скин, хора. За без пари толкс. За без пари толкс. Не си влязъл. Ето. Assassin's Lab Tower.
Опа! Кого удряш, бе? Аз играя без игра. В момента без игра. Сляп тавър, момчета. Какво трябва да се прави тук? Да събираш парите. Нали си играл преди? Нали си играл преди? За първи път ли играеш? Так 50 долара, къде вземаш такива работи? Как бе? Аз нищо не печеля, как трябва. Сигурно едно нещо, едно баунти. Имам 6. А, тут трябва да правиш паркура, да бе. Аз мисля, че трябва да се удръш. Добре, сега ще... аз не мога да скоча първото скокче, бе, толкова съм зле, бе. Бе, няма удра ти, бе. Бе, те им помогнат, бе. Ами, паднат. Брат, да. Супер, брат, супер. Аре, ще да ме удра ти, бе. Аре, бегай, бе. Брат, то не е възможно как да го мина това. Те само му пляскат. То няма как. Мискаш. Скачам. Оп. Просто не трябва да парам. Какво? Как ще за тези, брате, тъп? Не. На по-паркура ли трябва да правиш ли да се биш просто? Добре, супер. Оф, много брат. Брат, стига, бе. Само удрате си. Научих ли много, брат? Опаците ми са. Трябва да обръм. После... Пак скочих на грешното. После трябва да... Да. Няма обаче. Тук няма шанс. Нямам шанс. Аз до никъде не съм. Ти къде си? Ти в началото ли си? Ти си ли? Ти на втория портал? Как 12 кава, брат? Аз тук не знам какво направя. Какво трябва да направя на това? Да, супер, ударима. Ударима още един път. Добре. Да. Не, гръмна се, бе. Аз тръгвам. На джойстика ли ти? Да, бе. Брат, стига, бе. Пак, но не деца махат, много падам. Пак, много съм зле. Буквално съм над схода. Мисна, брат, мисна. Пак мисна. И пак не мисна. Аре, левка, бе. Аре, брат, аз нищо не мога да направя. Аз съм 41 пари, брат. Брат, аз съм много по-малко. За първи път го минах той, брат. Минавам го в момента. Аз минах други, аз вече съм на другото, бе.
Ама то отначало ли почва много тъпо, бе? Аз имам колко да Ти колко пари си, бе? Аз вече съм 220. някакво отбави, да стигаме. А ти бил ли си на портала вече? Не, брат, тук те някакви си цял машина. И сега за втори път съм на повтаря, брат. Ти стигал ли си на стълбите? На стълбите стигал ли си? Стигал ли си на стълбите, бе? А, брат, аз не мога мина повече. Аз ако нещо стана, брат, аз... Гледай, виж, моля се. Ко става, бе? Ко става, бе, гледай, бе. Брат, чачи! Котката не може да играе. Сега колко хвърлям се, готово. Хвърлих се. Умрях! Yes! Айде. 500. Аз съм края на тая игра. И как стана 226? Как ми взе 340 пари, бе? Той не трябва да ме удрят ли, бе? Опа! Котка стигаме! Нали знаеш, че снимам? Брат, хора, нещо не става. Ми даже мина от белия портал. Оп. Дали пак съм на портала. Как ще падна, бе? Колко ми оцели, брат. Съжалявам, но ми оцели. Кое е на оранжево, бе? Пак падам на същото място. Мамая. Пак обърка. Мая? А. Колко пари имаш? Аз съм 320. Май не си в моя сървър, бе. Не знам, защо не те виждам. Това е някакъв друг портал, бе. Това правилно ли? Аз цъкам някакъв друг паркур, бе. Някакъв син. Не го ли цъкаш? Абе. Виж, аз цъкам Виж какво цъкам аз. Виж, гледай, бе. Ти ли го правиш? Жълт? Не съм... О, паднах, бе. Как ще падна? Нещо чуеш. Колко оранжевия? Случайно виждам. Какво е това? Как ще ми вземат 330 пари, бе? Оранжев паркур. Тук има нещо. Стана, бе. Не. Стана, си да се виждаме. Къде е? Ало, стана. Добре. Всичко ми бъгва. Колко имаш? Няма мудрец, няма
няма удръж, няма удръж, няма удръж, няма удръж, няма удръж, няма удръж. О, да, Лепкаш ли? Аз ще не видя какво ще направиш и аз ще лепкаш. Ако умра още един път. Пак, ако умирам, чао. Аре, сега ще видим нещо последно да играем и ще приключвам видеото. Какво да играем? Аре... Аре, don't press the button, бе. Аре, don't press the button, бе. Добре. Виж колко много има, бе. Виж колко много гледания. 1 милиард. Гледай. 3000. Ще играя играта с рисуване. Не. Я само да видя как се казваш. Дроу. Бате, котка, що ми беше шоколад? Убиха ударите, бе, котка. Аре, няма да видите. Това игра. Котка, стига ми шоколад. Да играем ли One Block Challenge? Ще играем One Block Challenge. Да, що ще играем? One Block Challenge. Айде да видим се. Дано съм сам. И не съм сам. Ало? Игра? Не. То не е One Block, бе. То е 3000 1000 блока, бе. Не. Part 1, I start. Аре, почвам сам One Block. Телепортирам се в One Block. И всяко стане. One Block Challenge. Това ако ми кажеш, че е One Block, аз ще се гръмна. Абе, то те е направено... Къде е кирката, бе? Откъде взема кирка, бе? Айде, бе. И сега нищо. Буквално нищо. Баси тъпото. Баси тъпото. Не, левкам, бе, то баси. Не ма кефи. Не ма кефи. Друго... Ето го е, ревърс. Ето го е, истински слаптава. Няма толкова трудно. Я, виж. Айде сега ще играем последно един слаб тавър и... Лъки блок слаптава. Ще им какво ще правим после. Лъки блок слаптава. Ще им какво ще правим. Аз съм го играл. С видеото. Аз го играл. Това яко ли е? Сега ще разберем. Бат, аз писам го. Яко ли? Аз съм го играл. Аз забравих да го играл. Тум, сахур, слаптава. Сори, бе, чао. Мен дори ме бият никой, аз цъкам, брат. Той е с обръщането. Не, бе, брат, лето. Той има някакъв пряк път ли, бе? Тъпах ти е якото. Да. Много яко. Всеки слаптава има пряк път. Аз там не видим за малко. Как, бе? Аз писам го играл. Не, как умрях, бе? Какво? Сега не ми кажа, че ме слепна. Аз го нямам, сега ще тролля. Коте. Гошък. Къде? Ето ме, бе. Прибих се. Прибих се. За синьото съм. Ти къде си? Що минавам от синьото аз? Ай, да видим, нищо няма да правиш. Аре, нищо няма да правиш. Къде си, бе? Ту, сахур, слаб. Аре. Там съм, бе, ето ме. Аре, бе, ще правим.
И кобра, те нищо не прави буквално. О, не. И кой не съм умрял. What? What? Ти падна. Да. Уай, той има тунки. Ако сте медицински таймер, разбираш, че се плаща с капане на Roblox. Стига, бе. Пак е ми си проблем. Значи ми да проблем. Който след много горе. Никой не си. Аз ще пробвам. Направиш мапа. Да, бе. И аз ще се пробвам. Това е невъзможно, като с тези тролери. Нищо. Чай. Аз съм стигнал да не залим. Ама аз тук не знам как да отида. Как да отида тук? Къде, бе? Аз си ударям главата. Тук скачаш и скачаш назад. Не мога да. Аз дори на първото не мога. Паднах за този брат. Ще показвам, брат. Не мога, бе. Брат, то се прави, ти не знаеш как. Скачаш, ходиш назад и скачаш. Не мога. Ходиш назад и скачаш. Падна. Какво да направиш, а чуди? Мало така, пътеля. Тю, бе. На видео съм, бе. Покачи. Ще го кача. Гледай, бе. Това съм нещо. Не става, бе. Гледай, бе, каква ги. Успях. Не мога да го направиш. Успях. Защо съм напил? Да, замръзи ме. Браво, бе. Много си як. Много си забавен. Някакъв. Бандиро, крокодило. Да, паднах. Супер. Айде. Не. Аз съм омраза тези места. Брат, какво става, бе? Ваза, чух, че съм бавен, обаче си хвърлях на дъвка. Не мога да се кача пак на червеното. Това са листове. Моля се, дай ти игра. От тези неща се играят. Стара? Не. А? Брат, не мога. С джойстика е по-лесно. Не е по-лесно, този брат не е по-лесно. Брат, виж как се прави. Ето това. Да. Ей, сети се, май. Брат. Стойко. Кой е? Обърни се. Не. Не, бе! Аре, стига, бе! Стига, бе! Стига, бе! Я падна, бе. Така. Брат, ти беше макса, дет съм стигала. Защо ме направи? Запомня видеото да е по-дълго. Не. Пърпиря аз ви кем това. Точно го чакам да.
тупаника. Ето го тупаника. Ето го, той ще лезе. Тун се хвърли го. Тун се хвърли. Я го би то смелеца. Мора да ме убиваш мене. Не бе. Не, успях, оцелях. Това съм отгоре. Какво ти правиш? Трябва пак никак червеното да го правя на 3 пъти с такива джамп. Аре, не мога да изпусна. Не бе, пак падам бе. Само падам. Сега ще падам. О, тук не е. Ако падна. О, оцелях. Моя жена фото. Да. То ми помогна, бе, някакъв ми помогна. Да се кача при него, детето е. То са много як. Има такива истински пичове съществуват в тази игра, явно. И аз паднах като пълния идиот. Стига, бе. Ти ще ме баща. Ако в момента беше да бъде. Знаеш как някой? Сигурно. Аз съм на зелено. Аз съм на жълто. Минах жълто, минах червено, минах жълто. Паднах на розово. Базикаш ли се, бе? На розовото паднах. Толкова червено. Аз не мога да се зелено. Thank you. Да, те коте стига, още ви там. О, аз съм кукт. Що бе? Как ще? Виж, джански дебели падна. Да, винаги пада на това. Ме то друго ли е? Моля паднеш най-долу там. Да, те писи къде отиваш, бе? Носам тук. Къде падна най-долу? Паднах на долу! На синято ли, бе? Пи! Бау! Обаче не мога да спя. Чакай бе да приключим видеото. Приключвай се сам. Чао, брат, колкото ми иска да спя, сега да си спя. Чао, колкото иска да спи, аз спя. И така, хора, стоят на зеленото. Когато падна, приключвам видеото. Ще пръдна. Ох! Мокни, бе. Ох, замери се! Мокни, бе. Замери се! Мокни. Молят се. Ще мокнеш ли? Не, добре на зеленото съм. Шо поскочи? Тако скучно тут. Аз трябва да котим или на път? Да, Но много за гадно. жалост. Шоко съм. Да, как се? Да, бе. И падна, хора, не ми се занимават. Така че лев към Роблокса. И така. Чао, хора. Благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се да се видим скоро. Чао.